sexy by far. And I'm too sexy for my hat, too sexy for my hat. Накъде, бат? Влизай! Чакай, ево! Давай! Айде, влизай! Абе, знаеш, аз съм продуцент. Ще направя най-якия филм, бате. Значи, нали десчия филм, дето взимат Оскари. Такова ще направя най-якото порно, човек. Ще стане известен като Спилбърг или Кубрик. Той дето направи Одисеята. 2001. Сещаш се, космическите кораби, бебето. А това бебе питали се откъде накрая? Сега ще кажа. Значи, това бебе всъщност е детето на моите герои. И те стъковали в кораба, батко, и то се пръкнал. Ама те ще го правят насекъде. Супер брутално, като в филма на Копо, Апокалипс сега. И насекъде, напалм. А те правят всекъде последно като този филма с Шерън Стоун, Ама чакай. Значи, всъщност, нашия човек се оказва учен, ама нека тия сайси. Тия са... Не такива. Трябва да пич като Брат Пит или по-добре като Искрен Пецов. Не човек ти кам. И той е измислил някаква машина на времето, дето с нея пътуват като в завръщане в бъдещето. И правят секс с машината, бате. Кефи сега, ама аз знам какво е готин, какво е тъпня, бате. Значи, не мога ги спрем тия цигари, бе. И тук всъщност машината се пребава и става като в този филм Армагедон. Като дето да умира и трудно. И там става някакъв ужас, бате. Пълен ад. Ама нашите нали много се обичат и там ще се... Леле, мацо... Айде, качвай си, ще закарам. Дай. Ма тия новите коли, Ма това ми напомня един мой филм. Една мацка така закъсва на среднищото. Изведнъж двама негри. Ама много сериозни. И тък му разправях един сценарий на моят приятел тука, то много як, нали бате? Ето къде бях стигнал? Да, и тука Star Wars. Водопроводчика, млекара. Отзад, отпред. Със сценарий. Истински филми. А помните ли старите немски порнофилми? Schnelle, das ist wunderbar. Sprechen Sie Deutsch? Фу! Ма ти разбра ли, бе, бате? Was? Не мене, бе, не я. Nicht verstehen. Ма, вие, какви сте, бе? Шваби ли сте, бе? Ма, вие бате ли сме? Аре, бе, ето тука, бе. Ай, not me, not you. Ай, not me, not you. Ай, not me, not you. Аз съм писател. Искате ли да чуете новия ми роман? In a bathhouse on the Avenue B. No matter how much we sweat, we just can't agree. Резинку ёршиком проводим мы. Nobody learn no nothing from no history.